Увеличи продуктивността на бизнеса си с 40% само за няколко седмици. Според изследване, продуктивността на бизнеса се увеличава с 40%, ако автоматизират процесите си. Нямаш време и пари да развиваш бизнеса си и се чувстваш претварен с задачи. Автоматизирай работните процеси чрез изкуствен интелект и освободи време за наистина важните неща. Ето и стъпките, които трябва да направиш. Запиши всички задачи, които ти отнемат време. Опиши точно как ги изпълняваш. Намери задачи, които включват събиране или намиране на данни. Намери инструменти като OpenAI, Make.com, Zapier, Anthropic, Airtable, Google Sheets. Използвай вградените помощници с изкуствен интелект, които вече са в софтуерите, които ползваш. Например, Microsoft Copilot или ако използваш Notion, Notion AI. Започни с малки стъпки и надграждай. Последваме за още съвети и как да разрастваш бизнеса си с помощта на автоматизация и изкуствен интелект.